30 май 2012 година и Братчеда излиза от Рио Ебро с едно голямо животно тук, което влачи отзади си. Ей, сега ще го видите. Да, така, дай да го видим това животно. Какво е тук това чудо? Чудо на чудесата. Я да го видим. Ау, крака му хапна! Карка му, бе! Кой, бе? Моята, бе! Ей, не дей такава. Лапа! Ей, слапиш ти, бе! Мръсен гад! Дай го тук да го видим. Дай на брега го дръпне малко. Вау! Браво, браво, браво. Браво на Братчеда. Имам устаци. Братчеда хвана най-големия сом за месец май. Добре. Това ще бъде записано и качено, да го видят всички.